Здравейте хора! Днес ще направя един по-специален клип за хората, които искат да се развиват в FC Mobile. Днес ще покажа трикове и евенти, които са много полезни за правене в FC Mobile, с които ще изкарате пари и ще си купите най-вече нови играчи, които са много по-добри, ранка points, които да ги максвате и така нататък. И така, първият трик, който искам да ви покажа из евент е ето този The World Game. Вътре има каквото си пожелаете, но да ви кажа за по-важните неща. Ако сте много слаби още, ама ви казвам много слаби, имате буквално 100 овераут над отбор или 110 например, много сте слаби, много ви говоря, играете на тези. Тези са много важни хора. Първо ви дават ето такива ранкъп, които са много важни, с които с тях ги максвате и като изиграете ето 3 такива, ви дава някой от тези. Нали, това е за хора, които, пак казвам, са много слаби в тази игра. Иначе такива, които са по 120 оверал, въобще да не ги гледат. Ето, например, аз преди 1-2 месеца съм ги правил, защото бях много слаб тогава. Тук можем да намерим още много неща, но най-важното искам да покажа тук. Тук това е най-хубавото. Защо? Защо ли? Тук си изпълнявате абсолютно всички. Тук имате рефрешване 2 пъти. Имате първо без рефрешване, след това 1 път рефрешване и след това 2 път рефрешване. Минавате всички и аз така съм минал ето 3 такива. При едно такова трябва да минете 7 нали, такива мачове и тренировки. Но някои от мачовете са по-силни, в смисъл по-трудни са някои мачове. Нещо, което искам да ви покажа също е къде беше, само да го видя. Не тук, да, това също. Тук не знам точно как работи, но мисля, че всеки ден или поне всеки ден, като играете ви говоря, ви дава ето тук важни неща, например 300 ранка, което си е добре, 750 шарда, тук 117 оверал играч, 5 FC драфта, което е добре. Life overall ли беше? Така, ако не сте влизали тук, първо ще ви даде 1000. При което може да си купувате различни играчи. Например, преди 1-2 месеца аз си купувах също. Но ако не ви вършат работа, не ги купувайте. В смисъл слабички са. Не ги купувайте, ако не ви вършат работа, само ги показвам. Не знам защо на мен не ми излиза, може и на вас да ви излиза, ама ако не съм в грешка, мисля, че още го има този евент. Ако го няма, просто не зная, не съм запознат, че вече не може. Така. Ако ви е силен отбора и просто не ви се занимава с такива, няма смисъл да взимате такива слаби играчи, може да взимате тук шардове от 100 до 1000 и ранкъп points от 100 до 500. И джемо от 50 до 1000. Това също е добро. Например, аз сега нямам толкова, но съм отворил 28. Тук съм отворил 2, което е абсолютно същото, и тук съм отворил 26. Де факто 28. При което са ми се падали добри неща. Тук това... В принцип тук не съм отварял, но онова е по-добре. Тук не съм точно сигурен какво може да ви даде по-добро. Освен Рашфорд, който и той е малко зле, но пак е по-добре. Нали, за тия, които са със слаби отбори. И като цяло това е за този евент. Няма друго по-добро нещо от това. Между другото, отидете си вземете безплатния Алекс. Ето този. Много е добър. Добре, аз съм го направил много силен. Сега ще ви покажа и мой отбор. Това е първият евент. Втория евент
Не, този, но искам да ви покажа и този, в който го вкараха преди 2-3 дни. Този евент е напълно нормален евент и си го играете. Дава ви различни неща и като цяло тук футболисти не знам дали може да вземете. Само да я тук на колекция. Ето тук ви дава такива неща, тук можете да ексченджвате и така нататък. Квестове имате, които ги правите ето тук, дава ви ранка, понцове и всичко нататък. Така, по-важен евент си остава Бразил евента. Тук съм минал абсолютно всичко. Заслужава си този евент. 500 ранка. Тук ти дава 300 от тези точки, с които можеш да си купуваш ето такива футболисти, които и те са слаби, но за по-слабите от тези футболисти си става, нали, да си ги взимате. При нас преди съм взимал ето този Ди Лорензо. Тук съм минал абсолютно всичко, както ви показах. На Италия също ги взимайте, много са важните. Тези неща не са чак толкова важни, но аз си ги правя. Ето, например, 150 ранка points, което е супер. И тук още 300 такива. Изминал съм, направил съм всички мачове. И тук на Англия. Тук още не съм го направил, защото не ми се занимаваше чак толкова, но и тук си е важно. Имате 200 такива точки, 150 ранка, 600 джема, 250 ранка и 300 такива, което си напълно заслужава. Този евент си е важен и той. И е по-мъничък, в смисъл не трябва да правиш толкова много. Така. Следващ важен евент не виждам, например този на Златан Ибрахимович. Ако нямате много пари, макар че не знам колко пари ще спечелите, ако сте прекалено слаби, нали, ще ви се от полза тези карти, но ако просто сте много силни, аз между другото не съм правил нищо тук. В смисъл, отваря съм го, разгледал съм го абсолютно целя, но не съм го правил. И в смисъл загуба на време е само ако имате по-силни карти. Например, вижте мой отбор. Имам Алекс този, който е 121 оверал. Имам Бербатов 120 оверал. Сар, който ми е уникално добър, 122 оверал. 204 пейс, 196 шутинг, 207 дриблинг. Така, може би най-бързият ми е Алекс, който е 209 пейс, 197 пасинг и 191 дриблинг. Казвам ви по-силните му статове. Имам Арда Гюлер, който мисля, че силата му е в пасването, да. Давид Рая, уникален вратар, 202 дивинг. Просто уникален. Рефлекса му 190. Много е добър този вратар. Препоръчвам ви го много. Така, препоръчвам ви Жуниор и Педро Поро, защото те са двамата много добри. И Турам става. Джуки вече и той става, но другите според просто са по-добри. Фабрегас, аз бях си го купил преди. Мисля, че 50 цента или 1 евро дадох тогава. Много малко дадох за него, но добре се спря, добра картичка е. Този също не е зле. Не си спомням точно как се казваше. Не мога да произнеса името просто. А ключ е нещо такова. Не мога да произнеса името. И като цяло това ми отбора. Имам и един Фоден, който ми е дясно крило, като е в отбора ми, нали, за смяна. Аз нямам толкова смени, аз имам само Фоден за смяна. Съм го сложил, защото просто не искам да си го давам. Може да е 1500 шарда, което буквално се заслужава за 1500 шарда. Сега съм поръчал ето този, за да ги вкарам в SAR. Да ви кажа как да правите повече пари. Например,
играете някакви евенти, които ви се падат футболисти. Не ги давайте веднага за шардове. Проверете в маркета, нали? В този смисъл, аз съм толкова силен, че едни 200-300 милиона няма ми помогна, защото всичките ми футболисти са почти за милиарди. Например, само този и Педро Поро са ми с милиони и този. И те са някакви високи милиони, те не са ниски милиони. Така че на мен не могат да ми помогнат такива 100, 200, 300 милиона. Защото виждате моите футболисти какви са. Те са по 7 милиарда, 4 милиарда, 3, 2 милиарда, 2, 4, 4 милиарда. В смисъл високи цени. Така че това няма да ви е толкова от полза. Така, драфтовете. Драфтовете ви са много от полза. Така, повтарям. Имам 14 драфта до Пул А, което може да ми даде Кукурея, Ламин Ямал, Пауко Кубарси, Фабиан Руис може да ми даде, Лапорте може да ми даде. Може да ми даде много добри. Аз отварям само тук, защото може ми се падне и тук CDM, аз такава формация не играя, затова за всеки случай съм подсигурен, тук пускам драфтове. 14 драфта ми остават до Пула. Така. Като гледам друг важен евент няма, само тук да видя лайф евентите. Имаше един важен евент, който беше не лош. Този евент е добър за 500 ранка. Този за 5000 е добър. Проблема за този за 5000 е защото има много от по 500, които няма да е около 10 матча ще са. Този не си заслужава, хора, не го играйте. Много малко ранкъп. Джемове и така нататък. Тук това си е нормалния евент. Така, може би този евент е добър, да. Бих казал, че е добър този евент, но аз не се пускам на него, защото просто не си заслужава за мене. Но по принцип е добър евент. Ранг П е добър. Тук не знам какво е по-точно. Да. Какво може да ви кажа? Купувайте си всеки ден по един или по два драфта. Няма значение дали ще са делукс или нормални. И гледате дали има такива драфтове, които са намалени. Например, аз хващам такива драфтове, които са намалени за по 2000. Никога не взимам за по 3000 или ако имам много джемове, от тогава взимам. Но ако имам 2000, веднага ще се сетя, че има ето делукс драфт за 3000. По принцип е 4050, но е пуснат за по-малка цена. Като цяло това е, което може да ви кажа, хора. Тренирайте си, играйте head to head. Аз в момента съм Legendary 1. Вече трябва да ставам FC шампион. Може би трябва да се стегна тази седмица. Или по-точно другата седмица, защото е колко е вече? Неделя е вече. Снимам го в 12 през нощта. Така. Това ще е за епизодът, хора. Ако ви е харесал, се абонирайте. Харесайте харесайте. Като се абонирайте, включете и камбанката за още такива видеа. Може би няма вече да качвам всеки ден видеа. Може би през 2, 3, 4 дни ще качвам видеа. Да, харесайте видеото. И до нови срещи!